Здравейте на всички! Ще ви покажа дървено ограждение тип мантинела. Това е в кръга на майтапа, разбира се. Това се намира на похода на пътя към крепостта Строгозия. Съоръжението е обезопасено с дървени греди, вместо с подпорна стена или с тип еластична ограда. Общо взето пешеходният трафик тук е огромен. Това нещо е много опасно и призовавам органите, от които зависи това нещо, да помислят по въпроса, защото когато стане белята, тогава излизат много хора, които разбират, медии, телевизия и така нататък. А в крайна сметка здравето на хората в нашия град и не само в нашия град е най-важно. Благодаря ви. Так ден.